И няма се разсърда. Даже и водката, ако ме насеш, пак няма се разсърда. Снимате вече, снимате, спокойно. Опа. Да. Става. Значи водката имаш и цигарите, готово. Айде тук да чолигата да снимаме. 5 лева. Няма страшно. За толкова... вече си заснета, как не? Заснета. Шегувам се, дечица. Нека да не се видиш после в някой сайт. Няма сега шегувам се. Дечица, шегувам се, нали? Няма такова. Ще ме сложи заедно с меня в сайта. Ема, трябва и ти да излезеш тогава да ти помагаш да се облича. Ти си ми правиш там някаква програма, Аз много разбирам от програмите, но... Днеска няма мач, Ани, това е моята колежка, шефката ще ме направи. Айде бе, шефке! Ти доде се наканиш, мен ми се отиваш и ми се отпуши. Ето така става. Нали съм професионалистка ресторантьорка? Дечица, Тук кой се мога стъпи да ръце? умея тия неща. Не, това е на камера. Чакай да. Целта е шефката да снимаме. Няма да... Няма да влизам в басейна. Не, това е в това. Това е готово, снима в момента.